форматите. Long form, тук става въпрос за над 10 минути. Short form, това е по-малко от 1 минута. И между другото, един middle form формат, средно положение, където примерно клиповете са между 2 минути и 8 минути. Имаш също вертикално и хоризонтално. В момента вертикалното най-много се консумира, но най-много продава хоризонталното. Защо? Защото хората тук прекарват, както казвам, над 10 минути при тебе, стоят си, пускат си на телевизора, докато ядат, така и така и така и така. Те повече се ангажират с тебе. Супер лонг формат, което е вече лайв. Тук става въпрос за колко голяма дълбочина можеш да имаш с хората. Колкото повече време те гледат, автоматично после се качва нагоре. Бих казал, че е нещо такова. Защото ако наистина те гледат 2 часа, те те обичат, бебате, ти си някакъв любимец им. Различните платформи имат различна култура. Аз ви дам някои примери тук, вие си намерите вашите примери, но бих казал, започнете с TikTok, поддържайте някакъв Instagram от време на време и когато вече имате някаква аудитория, която иска да види вас по-в дълбочина, тогава вече пуснете YouTube и лайвове.